направо да си... И така, това вече е финал в класа. Пред вас Красимир Стефанов. Няма проблем, това е назад. Старт финал направо да Виктор Ковачев. Гледай, не може да тръгне. Не, ще тръгне. Добре. Не ти мини зад мене. Той ще тръгне, ама не съм казал как. Да мога да цъкам. 3, 2, 1. Огън! Напъвай, бе! Извади гърба направо, а така да съска. Да. Да, не бе. Че и тя с предно много цъка така. Ау. Дай, така. Защото... Не, защото вкарваш брутално гориво и някаква част от него изгаря през целия аспук, докато излезе навънка. Застои... Дай, спържи, още можеш тук, дай. Да, така. Да. Ми така кара сейфти, то се лечи. Така. Ама оня дед пушеше с пушек машината, беше номерен. Опа, изтърва пейката си. Как трябва да минавате през завоите? Как трябва да минаваш през завоите? Ще напреде. А, така. Бундака много готин. Тук ще станем долу. Абе, настигна ли го ми така малко поне? Не. От финишера. Дай, а така, рисуе. И така, това, което ви казах преди малко, се оказа истина. Краси направи време 2 минути 58 секунди. Много добър. Той ротак се кара, какво прави? Пак 2 секунди сме ударени. За първи път стигаме до тук, ми так.